Сега е момента за апартамента, на място където те буди морето. Палми слънце, луди нощи и живот с вкус още. Лято е, да се гмурнем ни е ред. Лято е, лудо лято с палм сбе. Апартаменти, много награди, горещи безброй изненади. Играта продължава с нов апартамент на морето и 350 000 награден фонд от Паунсбет.